Кое се попада? Телефоните. Еми, телефоните падат нормално. 7,5. Да скачам ли зад борда? ТРБ. Кефи ли? Ама, въртиш се нещо. Аз не знам защо. Защото сега вече се управлява много бързо. Ама няма и проблем, какво ще го завъртиме? Какво ще завъртим и ще влезем в зале? Виж го Витко. Аз казах ли ви да следваме вятъра, а не курса? Ама началника вика не курса. Ние се преборихме с началника. Ей, това да ни обърне, бе. Си, слаб е вятъра, за да ни обърне. Ей, колко е готино. Ей, измръзнах направо. И аз? Напъва, порив. Да. 7,4. 7,2. До 8,2 съм дигал. Защо го? Острият аз има на част, като караш, бе. Изрод. Ма трябва да натегни кенолата, нали? Искаш да вървиме. Как ще вървиме, като си я натегнал? Паднахме на 6,6. Ама не ме ти пробира. Падна тук, аз пусна генолата и се отрепахте всички. Митко, натегни генолата. Чакай, ще слуша яке. Тегни генолата, Митко. С лепетката обаче не изпускай, вържи всичко. Здраво. Еми не, нали това искахте, ето. Хайде. Не сме си в курса, но се движим. Натега с големата гега. Пазите само лаптопа да не падне. Лаптопа пази да не падне. Стига. Това е. Ние се движим до са на До са се движихме. Ма не беше ли така? Да, това тръгна. А сега ще тръгнете хората. Да вървял бизона. Бизона си е бати яката яки. Утре първа не бе, върви. На двигател. Дай да караме курса, дай да цепим косинус, по синус, по тангенс, по тангенс. Карай си с вятъра. Тангенс, то се оказа, аз ви викам следвайте вятъра, началника. Ама началника вика не курсата курса. Следвайте кура. Ама там ти име с 2, тук с 7. Колко е рейтинг? 15 градуса. Малко е, до 45. В смисъл слаб е вятър. Само че при 45 тия всичките пиенета и работи тук ще си ебе майката вътре. Защото ще се съберат в средата на едно място.